Какво става, футболни? Време е за детето чудо на Барселона. Ансу Фати, който направи истински фурор на футболната карта. Вслушах се във вашите коментари да направя неговата история. Как това момче достигна до такива висоти на толкова крехка възраст. Разбира се, в поредицата истории не проследяваме кариерите само на бележити футболисти, на известни имена, които са направили толкова много във футбола. Понякога проследяваме кариерите и на прохождащи футболисти. Ако може Фати да се нарече прохождащ, защото вече си партнира с Лео Меси, титуляр е за Барселона, играе мачове в Шампионската лига и Ла Лига. Как го постигна? Преди да преминем към историята на тинейджера Ансу Фати, ви приканвам да харесате Футболен мозък във Facebook и в Instagram. Изписвам страниците около мен. Там може да ми пишете и за фанелка на Футболен мозък, ако имате желание да ме подкрепите допълнително. Цената е 17 лева. И не забравяйте едно нещо. Преди да е започнала и частта за Ансу Фати, абонирайте се за канала на Футболен мозък и блъснете камбанката, за да може да растем по стълбичката на абонатите. За сега ви пожелавам приятно гледане! Ансу Фати е роден на 31 октомври 2002 година в Бисао, столицата на Гвинея, Бисао, Западна Африка, в семейството на Бори, шофьор и бивш футболист, и Лурдес Фати, домакиня. Семейство с 5 деца. 4 години преди да се роди Ансу, в родината му избухва гражданска война, последвана от военен преврат през 2003. Всички тези събития оставят Гвинея Бисао в руини, а бедността е широко разпространена. Това довежда до решението на семейството да напусне Бисао и да потърси по-добро бъдеще. Но това няма да е лесно. Отначало бащата Бори имигрира сам в Португалия. Така той може да спести малко пари. Там Бори се опитва да започне кариера в футболни отбори от по-ниски дивизии, но не успява. Той прочита статия за андалуския град Мариналеда в Испания, разположен близо до Севиля, където се предлага работа за имигранти. След като проси за храна по улиците на Мариналеда, Бори се среща с кмета Хуан Мануел Санчес Гордило и скоро си намира работа като шофьор. След това се установява в Ерера, близък град. Бори вече си представя бъдещето. Неговите малки синове Браима и Ансу, които винаги ритат топка наоколо, ще могат да тренират футбол. Фати намери дома за семейството си. Да, далеч от стария, но собствено, спокойно място. От тогава, когато го питат, Бори Фати винаги гордо казва, че е севилец, защото бащата никога няма да забрави шанса, който му даде Испания. Изумен от отдадеността на Бори, кметът Гордило помага на семейството на Фати да се премести в Испания. Лурдес и децата Браима, Мигел и Джуко пътуват веднага. Разбира се, че с тях е и 6-годишният Ансу Мане, който дори не може да си представи какво му е приготвило бъдещето. Носещ плувни шорти и с боси крака, на 6 години Ансу Фати отива да играе в футбол в местния клуб Ерера. Вероятно питате как така. Той няма обувки, няма екипировка. С талант. Треньорите не могат да повярват на това, което виждат. Те забелязват още в същата секунда. Оказва се, че това момче играе добре футбол. Всъщност много добре. В продължение на една година Ансу играе за Ерера. През 2010 преминава в юношеските отбори на Севиля, където прекарва 2 години. Неговите скорост и дрибъл са причините Ансу винаги да бъде поставян в атакуващи позиции, най-често като ляво крило. През 2011 година брат му Браима преминава в Академията на Барселона, Ла Масия. През 2012 година Ансу тръгва по неговите стъпки. Ето ги и тях. Синовете на Бори. Същият мъж, който преди няколко години просеше пари на улицата. Никога не знаеш как ще се преобърне животът. Истината е, че преди да замине за Барселона, Ансу има оферта от Реал Мадрид. Двата футболни гиганта наистина се състезават за 9-годишно момче. Защото и двата клуба знаят какъв потенциал има бързият млад футболист. Барса печели битката. Ла Масия е една от най-добрите футболни академии в света. Младежката система на Барселона произвела невероятни играчи като Лионел Меси, Шави, Андрес Иниеста, Карлес Пуйол, Жерар Пике, Серхио Бускетс, Пеп Гвардиола и още много други. Всеки младежки отбор на Барселона следва философията на игра на основния състав. Идеята е да се създаде един менталитет от най-ниските нива на клуба до върха. И само най-добрите от всички деца ще достигнат този връх, гордо представящи каталунския характер и емблемата на Барселона, до един от най-великите за всички времена – Лионел Меси.
Вероятно малцина от вас знаят, че в Ла Масия Ансу Фати е добър приятел и съотборник с Такефуса Кубо, известен още като японския Меси, който е играч на Реал Мадрид, а сега е под наем в Майорка. Често основни фигури, когато става дума за асистенции и голове, Фати и Кубо дори не могат да си представят, че скоро ще станат съперници. Напредващ в клубните редици, бъдещето на Ансу Фати изглежда светло. Той вече е капитан на отбора си, въпреки че много по-често в школата капитанската лента се дава на защитници, полузащитници или дори вратари. Но Фати впечатлява всички. До декември 2015 година. В матч срещу Еспаньол крилото получава ужасяващо счупване на 2 места на крака. Той е транспортиран до болницата с счупени голям и малък пищял на десния крак. Въпреки че е подкрепян от семейството си и особено от брат си Браима, Фати се страхува. Кариерата му е поставена под въпрос. Какво ще се случи с мечтата да играе заедно с Меси? 10 месеца възстановяване. 10 месеца решителност и здрав труд. Фати се завръща и след всеки следващ отличен матч в Ла Масия той привлича все повече вниманието на фенове и медии. Барселона не е произвела талант, който да се превърне в титуляр в първия отбор след Серхио Бускетс, а това беше преди повече от десетилетие. Има осезаемо желание, особено в каталунската преса, да се промотират най-добрите играчи в младежката академия. Вероятно няма по-голям натиск за това, в който и да е било друг клуб в Европа. Идва денят. Ансу Фати е повикан да тренира с първия отбор. Не може да яде, не може да спи от вълнение. Това е Барселона. Бори и съпругата му плачат от щастие. Ансу дори никога не е играл за Б отбора преди. На 24 юли 2019 той подписва договор с Барселона до 2022. Фати стъпва на Камп Ноу за двубой срещу Бетис и не може да повярва на очите си. Страста, феновете, атмосферата. На 16 години и 298 дни крилото става вторият най-млад футболист играл някога за Барселона. Същата нощ Бори заявява, че може да умре щастлив. Седмица след това Ансу влиза като резерва в Осасуна. 6 минути по-късно той отбелязва първия си гол. На 16 години и 304 дни най-младият голмайстор в историята на Барселона. Третият най-млад, който вкарва в Ла Лига до сега. И тогава идва събота вечер, 14 септември и матч срещу Валенсия. 111 секунди след първия старт като титуляр в кариерата си, той отново вкарва. На възраст 16 години и 318 дни. По-късно в матча Фати прави и асистенция, подавайки на мултимилионната покупка от Аякс Френки де Йонг. Какво ли е усещането? Понякога не знаеш колко бързо може да се случи. Един ден си мечтаеш за това, на следващия ден то е факт. На 17 септември Фати прави дебюта си в Шампионската лига при равенство 0-0 срещу Борусия Дортмунд, като става най-младият играч играл за Барселона в турнира на възраст 16 години и 321 дни, счупвайки предишния рекорд държан от Боян Къркич. В 60-та минута на двубоя играта е спряна. Четвъртият съдия показва, че Барса ще направи смяна. Съотборниците на Фати го викат. Трябва да напусне терена. Но преди това, там, на тъч линията, той първо трябва да повярва на очите си. Лионел Меси чака да влезе. На негово място. Фати, това не е сън. Футболни, това беше историята на Ансу Фати, летящия тинейджър, който прелита не само до защитниците, а и към нови върхове в футбола. Ако тя ви е харесала, удрите бутона лайк, не забравяйте да се абонирате с бутона subscribe, както и с камбанката, за да виждате всички видеоклипове, които качвам. Пишете ми предложения за нови клипове, пишете ми за кой футболист да направя видео в поредицата истории. Кой е вашия футболист? Какво бихте искали да гледате? И да не забравя, групата ни във Facebook е Футболни. Намерете я, влезте там, отговарям и на постове от вас, гледам да ги харесвам, да реагирам на тях. Може да поствате най-различно съдържание, свързано с канала, разбира се и изцяло с футболни теми, актуални неща, които ви интересуват, свързани с любимата ни игра. Очаквам ви в групата. Както знаете, старая се да качвам нов епизод всеки уикенд тук в канала на Футболен мозък, а вие следете внимателно. Запомнете от мен, играта живее в сърцето и кара мозъка да поудява. Ще се видим скоро, футболни!
In case you ain't know, so it's all. If my name was Willis, they'd probably call me Will. But I'm the illest, so that's why they call me Ill. Ill. You niggas disgust me, and they ain't talking about shit unless they discuss me. Funeral fab, yeah, I'm in the building, y'all.